Здравейте, Иван Любенов се казвам. От 2015 година до миналата година, май месец, страдах от депресия, на силни лекарства. Така, през повечето време като опоен се чувстваш, нямаш желание за нищо. И един път с кръстника ми един ден каза: едно упражнение се правя пеперуда. Много интересно, сутрин нямаш нужда от кафе. Като го направиш, се свежарка. И аз точно и от такова имах нужда и викам: дай да почна и аз да го правя. Влез, вика, един сайт има Ани Пондева. Влез там ще го видиш как се изпълнява, как се прави. Влязах, почнах да го правя упражнението и получих много добър ефект. И разгледах сайта, който ми привлече силно вниманието. Свързах се с Ани и така започна всичко. Направихме слънчевите обреди, 3 плюс 1, 4 общо. Веднага, още на първата, втората седмица се получава ефект, осъзнаем ефект от обредите. Почваш да се чувстваш като нов човек. Намалих лекарствата и почти съм ги спрял. Сега вече 10 месеца по-късно се чувствам прекрасно. Записах и академията и след всеки изминал курс, който изучавам в академията, получавам едно развитие, една свобода на самоосъществяване. Както бях апатичен и не се занимавах с нищо, само гледах как да прекарам повече време в леглото. Сега в момента си възвърнах ученическата страст, почнах да свиря отново на китара, ходя на плуване редовно, записах се на айкидо, сега ще се явявам за колан на изпит, правя едни тайчи упражнения всеки ден и се чувствам абсолютно обновен човек. И това само в рамките на 10 месеца. Аз казах, депресията имам от 2015 година, какво ли не съм опитал, какви ли не лекарства и медикаменти съм ползвал, нямаше никакъв ефект. Добре дошли в академията. Пожелавам на всички да изпитат това, което аз съм преживял. Благодаря ви.